Колкото зърно има по полетата, толкова усмивки. Кажете, дружина, да бъде! Да бъде! Браво на вас. Вие да сте живи и здрави. Стане не, Господине, ой коледо, мой коледо, идите добри гости, ой коледо, мой коледо. Иди носи гости, ой коледо, мой коледо, добри гости, коледари, ой коледо, мой коледо. И ти носим добри дари, ой коледо, мой коледо, много даре, много здраве, ой коледо, мой коледо. Браво! Тренирахте.